Здравейте, приятели, и добре дошли в канала, където винаги разкриваме истината зад сложните решения на правителството. Днес ще говорим за една изключително тревожна тема, която засяга пряко хиляди от вас, работещите пенсионери. Вие, хората, които въпреки навършената възраст продължавате да давате своя труд, опит и енергия на обществото, сте изправени пред нова, изключително неприятна ситуация. Подгответе се, защото информацията, която ще ви представя, е жизнено важна, засяга пряко финансовото ви бъдеще и може да ви спести много главоболия и дори загуби. Затова не губете нито секунда, абонирайте се за канала още сега, за да не изпускате такива важни анализи и, разбира се, оставете един палец нагоре, ако смятате, че това, което правя, е полезно за вас. Ядрото на проблема, какво се промени и защо е важно за вас. Нека първо разгледаме каква беше ситуацията доскоро и какво ни донесе новата инициатива на правителството. Преди години системата беше устроена по логичен и справедлив начин. Вашите пенсии, независимо дали работехте или не, бяха ежегодно индексирани по Т. На швейцарско правило 50% от ръста на осигурителния доход и 50% от инфлацията. Това гарантираше, че покупателната способност на пенсиите ви се запазва до някъде, а самите пенсии нарастват с общото икономическо развитие на страната. Освен това, ако продължавахте да работите след пенсиониране, всеки допълнителен стаж и внесени осигуровки водеха до преизчисляване на пенсията ви, което добавяше още малко към месечната сума. С други думи, вашият труд след пенсиониране не само се признаваше, но и активно допринасяше за увеличението на вашата пенсия. Това стимулираше пенсионерите да останат активни на пазара на труда, да предават своя опит на по-младите поколения и да допринасят за брутния вътрешен продукт на страната, като в същото време подобряваха собственото си материално положение. Това беше система, която работеше в полза на всички, на пенсионерите, на икономиката и на държавата. Но сега, без много шум, без широка обществена дискусия и без подробни обяснения, правителството прокара промени, които на практика ви поставят в изключително неизгодно положение. Представете си следното: докато всички останали пенсионери, които вече не работят, получават ежегодната си индексация и пенсиите им нарастват, вашите пенсии, ако продължавате да работите, остават замразени по отношение на това увеличение. Да, правилно чухте. Основната идея е, че докато сте в трудово или служебно правоотношение и получавате заплата, вашата пенсия няма да бъде индексирана със същия процент, както на неработещите пенсионери. Това е на практика удар под кръста, защото ви лишава от едно легитимно право, което сте имали досега, и то именно заради вашия принос към обществото. Правителството може да оправдае тази мярка с необходимостта от фискална стабилност или оптимизация на разходите, но реалността е, че това е прикрито орязване на доходите на една от най-уязвимите групи, която обаче в същото време е и една от най-продуктивните. Този ход е особено циничен, тъй като вменява на работещите пенсионери, че щом имат допълнителен доход от труд, нямат нужда от пълната индексация на пенсията си, която по същество е отложено възнаграждение за предишен труд. Главна част първо, детайлен анализ, какво трябва да знаете, кой да се тревожи и кой не. Нека да вникнем по-дълбоко в тези промени, за да разберете пълния им обхват. Съгласно новите разпоредби, които често се прокарват като изменения в Закона за бюджета на ДОО или в Кодекса за социално осигуряване, работещите пенсионери ще бъдат изключени или ще получат частична индексация от общото ежегодно увеличение на пенсиите, което се прилага за останалите пенсионери. Това означава, че ако, например, през дадена година пенсиите се увеличат с 10%, вашата пенсия, докато работите, ще остане на старото ниво или ще получи символично незначително увеличение, което е далеч под реалната инфлация. По този начин покупателната способност на вашата пенсия ще намалява с всяка изминала година, докато вие продължавате да работите и да внасяте осигуровки. Това не е просто несправедливо. Това е демотивиращо и разрушително за доверието в пенсионната система. Това е ясен сигнал от държавата. Ако работите, ще ви накажем финансово. Кой трябва да се тревожи? Абсолютно всеки, който е навършил или наближава пенсионна възраст и има намерение да продължи да работи. Това включва чрез пенсионери, които вече работят. Ако в момента получавате пенсия и имате трудов или служебен договор, или сте самоосигуряващо се лице, вие сте пряко засегнати. Вашата пенсия, която сте изработили през целия си живот, няма да бъде индексирана адекватно. Те са хора, които ще се пенсионират скоро и
планират да продължат да работят. Ако сте на прага на пенсионирането и сте планирали да продължите да работите, за да подсигурите допълнителен доход или просто да останете активни, трябва да преосмислите тези планове. Новата ситуация прави финансовото ви положение несигурно. Т.е. пенсионери, които обмислят да се върнат на работа. Ако сте се пенсионирали и сега обмисляте да започнете работа, за да допълните бюджета си или поради липса на достатъчно средства, трябва да сте наясно, че това може да ви лиши от бъдещи индексации на пенсията ви. Кой не трябва да се тревожи? Тези промени не засягат. Пенсионери, които не работят и нямат намерение да работят. Техните пенсии ще продължат да се индексират по общия ред. Хора, които все още не са достигнали пенсионна възраст и не са пенсионирани, те не са пряко засегнати от тази конкретна мярка, но трябва да са наясно с общата тенденция за влошаване на условията в пенсионната система. Нека дадем няколко конкретни примера, за да стане още по-ясно. Пример 1. Мария – активна пенсионерка. Мария е на 68 години. Тя се пенсионира преди 5 години с пенсия от 700 лева след дългогодишен стаж като счетоводител. Вместо да си почива, тя реши да продължи да работи на половин щат, за да допълни дохода си и да остане социално активна. През последните години пенсията й се индексираше ежегодно, достигайки 850 лева към днешна дата. Нейната заплата от половин щат е 500 лева. Съгласно новите правила, ако през следващата година държавата реши да увеличи пенсиите с 10% за всички неработещи пенсионери, пенсията на Мария, която работи, няма да бъде увеличена с същите 10%. Вместо да стане 935 лева, 850 плюс 85, тя ще продължи да получава 850 лева. Разликата от 85 лева на месец или 1020 лева на година е пряка загуба за Мария. И това е само за една година. Ако тя продължи да работи още 2-3 години, загубата ще се натрупа значително, достигайки 1000 левове. Тя на практика е наказана за това, че работи. Пример 2. Иван пред пенсиониране. Иван е на 64 години и ще се пенсионира до година. Планирал е да продължи да работи на пълно работно време още поне 2-3 години, тъй като се чувства в добра форма и иска да си осигури по-добър живот след това. Според неговите изчисления, при пенсия от 900 лева и продължаване на работа, той е очаквал, че пенсията му ще се индексира и допълнително ще се преизчисли на базата на новия стаж. Той е очаквал, че след 2 години работа, ако напуснете и си преизчислите пенсията, тя ще е значително по-висока. Сега обаче, ако новите правила се приложат докато работи, неговата пенсия няма да бъде индексирана. Например, ако първоначалната му пенсия е 900 лева и неработещите пенсионери получат 2 индексации по 10% и 8% в следващите 2 години, техните пенсии ще станат 1069,2 лева. Пенсията на Иван обаче ще остане 900 лева. Когато спре да работи, той ще може да поиска преизчисляване за допълнителния стаж, но базата, върху която ще се извърши преизчисляването, ще бъде неговата неиндексирана пенсия, което означава, че ще стартира от по-ниска основа. Крайният резултат ще е, че неговата пенсия ще бъде значително по-ниска от тази на неработещ пенсионер, който е получавал индексации. Пример 3. Петър с няколко източника на доход. Петър е пенсионер, който освен, че работи по трудов договор, дава под наем имот и получава авторски хонорари. Той е свикнал, че неговата пенсия се индексира като на всички останали. Сега обаче дори и допълнителните му доходи да не са пряко свързани с трудови осигуровки, фактът, че е работещ по трудов договор, го поставя в категорията на работещите пенсионери и той ще бъде лишен от пълната индексация. Това демонстрира, че системата не прави разлика между различни типове допълнителни доходи, стига да има някакво трудово правоотношение, водещо до осигуровки. Това е прекалено широко и недиференцирано прилагане на правилото, което обхваща широк кръг от хора, без да отчита индивидуалните им обстоятелства. Главна част до изключения, подводни камъни и неочевидни нюанси. Ето къде нещата стават още по-сложни и трябва да бъдете изключително внимателни. Правителството често оставя вратички или въвежда изключения, които могат да бъдат както полезни, така и подвеждащи. Изключения от правилата. На пръв поглед изключенията изглеждат малко и трудно приложими. Обикновено те касаят много специфични категории. Например, възможно е да има изключения за пенсионери, които работят в определени сектори, които са от критично значение за държавата, като здравеопазване или образование, но и това е малко вероятно. Или за пенсионери с много ниски пенсии, които биват подкрепяни чрез социални добавки, които са извън пенсионната система. До момента при подобни промени държавата е била доста безкомпромисна и не е правила много разграничения,
Затова не разчитайте на изключения, освен ако не е изрично посочено, че вашата конкретна ситуация попада в такава категория. Винаги проверявайте с официален източник, но и подводни камъни. чрез ретроактивно прилагане, че ето тук е една от най-големите опасности. Понякога промените в закона могат да бъдат приложени с задна дата, което означава, че може да загубите индексации, които вече сте трябвало да получите. Винаги следете датата на влизане в сила на промените и дали има клаузи за ретроактивно действие. Топ маса замразяване на коефициента. Друг подводен камък е, че дори ако получите преизчисляване на пенсията, след като спрете да работите, базата за това преизчисляване може да е стара и да не отразява инфлацията и икономическия растеж през годините, в които сте работили като пенсионер. Тоест, ще се добави стаж, но стойността на точката или коефициента за стаж може да не е актуализиран, което ще доведе до по-ниска крайна сума. 3. Неинформираност. Ето огромният брой пенсионери, които нямат достъп до специализирана информация или не следят законодателните промени, лесно могат да попаднат в тази подстава. Правителството често разчита на тази липса на информираност, за да прокара непопулярни мерки. Скрити изисквания за подаване на заявления. Възможно е държавата да въведе изискване да подавате ежегодно заявление, за да получите дори и частична индексация, или да подавате такова заявление след спиране на работа. Ако пропуснете срока или не знаете за това изискване, губите правото си. Неочевидни нюанси. Чрез психологическият ефект тази мярка не само ощетява финансово работещите пенсионери, но и ги демотивира. Тя изпраща посланието, че техният труд не е ценен и че е по-добре да не работят. Това води до загуба на ценен опит за пазара на труда и натиск върху пенсионната система, тъй като по-малко хора ще внасят осигуровки. Насърчаване на сивата икономика. Ако работещите пенсионери са лишени от индексация, много от тях може да решат да работят на черно, за да избегнат загубата. Това ще доведе до по-малко събрани осигуровки за държавата и още по-големи проблеми за пенсионния фонд в дългосрочен план. 3. Взаимодействие с други социални плащания. Как тази промяна ще се отрази на други социални плащания или помощи, които може да получавате. Някои социални програми имат изисквания за доход и ако вашата пенсия се води замразена, без индексация, това може да повлияе на правото ви да получавате други помощи. Това е сложен казус, който изисква индивидуално разглеждане, практически съвети, какво трябва да направите сега. Не се паникьосвайте, но действайте бързо и информирано. Ето конкретни стъпки, които всеки работещ пенсионер трябва да предприеме. Стъпка 1. Информирайте се за актуалното си състояние. Първо и най-важно, разберете точно какво е вашето положение. Проверете размера на пенсията си. Вземете последния си фиш за пенсия. Запомнете точния размер и датата, от която е в сила. Следете официалните новини от НОИ. Националният осигурителен институт, НОИ, е единственият официален източник на информация. Редовно посещавайте техния уебсайт www.nsib.bg или ги следете в социалните мрежи, ако имат такива. Търсете съобщения относно индексации на пенсии, промени в Кодекса за социално осигуряване, КСО или Закона за бюджета на ДОО. Определете дали сте засегнати. Ако сте работещ пенсионер, то имате трудов договор, служебно правоотношение или сте самоосигуряващо се лице, вие почти сигурно сте засегнати. Стъпка 2. Съберете и подгответе необходимите документи. Подгответе си всички документи, свързани с вашия трудов стаж и пенсия. Това ще ви е нужно за всякаква комуникация с НОИ. Лична карта. Винаги я носите. Пенсионно разпореждане. Това е документът, с който ви е отпусната пенсията. Фишове за пенсия. Запазете последните си фишове за пенсия, които показват месечната сума и всички удръжки. Трудов договор, допълнителни споразумения на копия от вашия актуален трудов или служебен договор. Ако сте самоосигуряващ се, документи, доказващи статута ви, документи за осигурителен стаж, трудови книжки, УП2, УП3 и всякакви други документи, удостоверяващи вашия трудов и осигурителен стаж след пенсиониране. Стъпка 3. Потърсете консултация и официално становище. Не действайте прибързано. Първо се консултирайте. Посетете НОИ, отидете лично в най-близкото поделение на НОИ. Задайте конкретни въпроси относно вашия случай. Не се притеснявайте да питате няколко пъти, докато не получите ясен и разбираем отговор. Настоявайте за писмено становище или поне за протокол от разговора, ако е възможно. Консултирайте се с юрист. Ако ситуацията е сложна или отговорите от НОИ са неясни, потърсете адвокат, специализиран в социалното и осигурителното право. Инвестицията в юридическа консултация може да ви спести много повече средства в бъдеще,
профсъюзни организации. Ако сте член на профсъюз, те често предлагат безплатни правни консултации на своите членове по такива въпроси. Стъпка 4. Подайте официално заявление или жалба, ако е необходимо. В зависимост от конкретната промяна и вашия казус, може да се наложи да подадете официално заявление. Заявление за преизчисляване на пенсия. Ако сте спрели да работите, задължително подайте заявление за преизчисляване на пенсията си за допълнителния осигурителен стаж, който сте придобили. Това е ваше право и обикновено се прави в поделението на НОИ. Жалба или възражение. Ако смятате, че сте били несправедливо лишени от индексация или че е нарушено ваше право, подайте писмена жалба до директора на НОИ. Опишете подробно казуса си, позовавайте се на съответните нормативни актове, ако знаете кои са, и приложете всички релевантни документи. Настоявайте за писмен отговор в законоустановения срок. Стъпка 5. Бъдете информирани за срокове. Винаги следете за срокове. Заявленията, жалбите и преизчисленията често имат определени срокове за подаване, които ако пропуснете, могат да доведат до загуба на права. Ако сте спрели да работите, обикновено имате право да подадете заявление за преизчисляване веднага. За индексациите сроковете обикновено са фиксирани от Закона за ежегодното увеличение. Заключение и последен призив. И така, приятели, както видяхте, правителството е умувало и е измислило една доста неприятна ситуация за работещите пенсионери. Ежегодната индексация на пенсиите, която е жизнено важна за запазване на покупателната им способност, е поставена под въпрос за тези от вас, които продължават да трудят. Това е подстава, която може да ви струва хиляди левове годишно и да влоши значително материалното ви положение. Не позволявайте да ви оставят в неведение. Вашата активност и информираност са ключът към защита на вашите права. Споделете това видео с всички ваши познати пенсионери, с вашите родители, баби и дядовци. Нека всеки научи за тези промени. Напишете в коментарите какво мислите за тази правителствена мярка. Смятате ли я за справедлива? Засяга ли ви пряко? Вашият глас е важен. Още веднъж, ако информацията ви беше полезна, оставете един палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала, за да продължаваме заедно да разплитаме сложните законодателни възли и да защитаваме вашите интереси. До следващия път бъдете здрави и информирани.